Ама тия са пълен въздух. Едно танго не мога да изкара. Не знам дали са пълен въздух, ама има къде да свирят. Ами че аз ударните въобще не ги усещам. Какво прави това, бе? Пълен въздух. Може. Може и да е пълен въздух. Обаче договорът му е в джоба. Пожалуйста. Мерси. Ама, Рени, ти нещо много го удари на животна. Защо не? И без са постоянно киснем по заведенията. Няма къде да спим. И като какъв се явява, пожалуйста? О, не знам. Някакъв чех. Не, майче унгарец. Да, унгарец.